Добър вечер на всички. Преди да започна, искам да попитам, чувате ли ме добре? Да, Така, искам да... Другия въпрос е, виждате ли ми екрана? да, Отлично. Да, да. Перфектно. Значи всичко е в рамките на нормално. Добре дошли. Радвам се, че сте тук днеска. Това означава, че се интересувате и ви е интересно какво правим ние в момента. Така, сега ще ви представя един инструмент, който е чисто нов, инструмент на около един месец вече работещ в Polygon мрежата, който е съвсем различен от всички останали децентрализирани екшенчи, които познавате, като а, Uniswap, SushiSwap и останалите, които имаме. Тук е вид работа, която ние работим в такава децентрализирана среда с една иновативна идея, нещо ново, което го няма в света в своето начално създаване. А именно exchange или инструмент, както искате, така го наречете, инструмент, който на първо място има основната функция да създава ликвидност на различни монети. Независимо, че има някои, които са с много ниска ликвидност, а други с по-голяма, при всички положения със своята работа, този exchange прави точно това, създава ликвидност и ние сме в самото начало и сме пионерите, които работим тук. Освен, че ни дава възможността да създаваме тая ликвидност на различни монети, което пак казвам го няма никъде по света, съвсем ново е. Другото, което е, че този екшенж дава възможност на нас да печелим. И ние печелим по точно три начина. В момента говорим за полигон системата. И преди да ви покажа как печелим в полигон мрежата, преди да ви покажа как печелим, искам да ви покажа няколко резултата, които са в рамките на един месец и 6-7 дни, да кажем месец и седмица, откакто сме почнали. Виждате ми първата графика тук, която виждате, това е на CoinMarketCap и ето ви какво представлява. Ето ви резултат от едномесечната работа на нашата общност, която те първа започва да се развива и цената на GBL, родната монета на самия exchange VaveSwap, нашия инструмент за работа. Погледнете много добре, като е започнато, ето е тук някъде в началото на месеца в този прозорец 25-26 юни и до момента от цена на 5 долара и 86 до момента цената, виждате какво стабилно покачване имаме и каква е тенденцията на графиката на този наш роден GBL токен, който е основният и който е вече самия двигател на абсолютно всичко, каквото вършим вътре в самата система. И сега, още една друга графика ще ви покажа. Това е също резултат от работата на нашата общност в начина в това как самия exchange, самия наш инструмент работи, показвайки, като виждаме тая графика, виждайки как след като рециклираме една монета, какво се случва с нейната стойност. И идеята е, че започнахме да работим на 21. Ето виждате на цена от 30, всъщност, извинявам се, започнахме да работим реално тук на голямата зелена, която виждате нагоре, на 44,50 цента. Ето ви сегашната цена, 33 долара и 60 и малко като стойност на монетата, която сме започнали да й създаваме ликвидност. Тоест, ето ви резултата от единия месец работа, който имаме. Пак казвам, самото начало, малко сме все още, те първо ще се разширяваме и ще работим, защото има много неща, които можем да ви покажем, много начини на работа, които също ще са ви полезни, като работите, ще печелите и всичко това е едно доказателство, което трябва да видите преди да започна да работя и да ви разказвам. И сега, трите начина, с които работим.
и с които печелим. Първият начин е да печелим USDT. Това нещо става в Swap V3. След малко ще ви разкажем за това как точно и по какъв начин се печели в долари. Като, за да можем да ви стане ясно какво точно и как го правим, е важно да разберете самия алгоритъм, който е един прост алгоритъм, но е създаден справедливо. Алгоритъм, това е, казвам го алгоритъм, но това е един умен договор, като всяко едно действие в този умен договор е един вид записан блок, т.е. всичкото е на блокчейн и няма как нещо да се смени, нещо да се промени или така нататък. Тоест, когато умният договор работи, изпълнявайки условията на умния договор, той си върши неговата работа. И сега, точно какво прави умният договор, защото това е основната на абсолютно всичко от тук нататък. Умният договор прави следното. Ако мислим, че говорим за долари, какво се случва? В момента, в който някой от нас създаде слаб, което е основната единица на работа на самата общност, този слаб започва своята работа като е в редица, в една редица, в една колонка от едно до безкрайност. В зависимост от това колко слапа има, всеки един от тях е с времево време и е подреден в своя собствен номер. Примерно първи слаб, втори, трети, четвърти и вие направите слаб, той ще попадне в някоя да кажем, ще падне стотни или ще падне четвърти, пети, няма значение, точно в момента, в който сте го създали, това е неговата времева марка. И сега, всеки един слаб какво прави и какво носи на всеки един от своите създатели. На първо място, в момента, в който някой участник създаде слаб, се получава следното. Създава се слапа с монетките родните монетки на Polygon Matic, които моментално се прехвърлят в стойността им в долари в съответния момент на създаване на заявката за създаване на слаб. И от тук нататък в Ваве Слаб ние работим с долари. И така, ако някой е решил да създаде слаб, подал се заявката за сумата в долари, която иска да работи, първите 20% от неговата заявка от създадения слаб директно отиват в децентрализираните ексченджи Uniswap и SushiSwap и купуват 20% от стоеността на слапа, купуват директно GBL, което означава, че постоянно имате покупки от създадени слапове в децентрализирания екшенж, което пък е предпоставка за именно ето на оная табличка, която ви показах преди малко с плавното покачване цената нагоре. Вторите 30%, които виждате тук, това са 30%, които са разпределени към първия създаден слап от веригата слапове, които ви казах, че са като блокчейни, като всеки един блок е един слап. Тоест, ако ние сме на място, да кажем вече сме във времевето пространство на стотно място, нашия слаб веднага 30% от него отива върху горния, първия слаб, което означава, че 30% той, ако през това време е получавал и друга доходност, за която ще видите след малко следващите 30%, и в момента, в който той получи тези 30%, той вече приключва да работи. Какъв е процента на работа и на печалба, след малко ще ви бъде изяснено. Доста добър е. Нали? Да сме така малко загадъчни. Следващите 30%, които виждате, това са 30%, които са нашия доход от всеки новосъздаден слаб, който се разпределя върху абсолютно всички участници в този слаб процес, в този умен договор, като тия 30% са моментален доход. В момента, в който бъде създаден слаб, сумата на този слаб 30% от нея се разпределя пропорционално спрямо участието на всеки един от нас към неговия портфел в долари. Като имайте напред, че тия долари моментално можете да се ги използвате по ваш си избор.
Следващите 10%, които виждате, които сочат стрелката към акаунт номер 6, примерно, това не е акаунт, ами това е слаб номер 6, т.е. той е 6 поред, може да бъде 106 и който да е без никакво значение. Това са 10%, които са опция, ако някой реши да уважи своя човека, който го е поканил и поиска да му даде 10% от своя слаб, това е, което е. Не е задължително, но всеки един може да поиска адреса на своя ментор или човека, който го е поканил и му е разказал за нашата платформа, за да го уважи, да му даде 10% от слапа си. Нямаме тук маркетинг, нямаме мрежов маркетинг, нямаме абсолютно никакви такива неща. Това е просто един вид уважение към вашия спонсор. И ако тия 10% не ги дадете към вашия спонсор или човека, който е поканил, те отиват в Genesis блок, т.е. отиват в портфела за разходи на компанията, който е ето този Genesis блок и в него от всеки един създаден слаб той получава 10%. Тия 10% се използват понеже сме в децентрализирана среда и всяка една транзакция изисква такси в Polygon, всеки един от вас го знае, когато е работил с MetaMask. Това е да се плащат таксите, за да може моменталните начисления от 30%, които идват от всеки ново създаден слаб, да заминават директно към всеки един от участниците, за да има своята доходност във всеки един момент. На второ място се използват за поддръжка на сървърите, които се натоварват и те първа започват да се натоварват с по-голямото участие, което имаме вече. И на трето място е за изплащане на възнаграждение на всички, които работят, на всички програмисти, които работят, защото това се е на достатъчно добра програма, която трябва да се поддържа. Освен това, те първа имаме още надграждания, които ще бъдат много интересни, като ви ги покажа след време, но в момента имаме резултатите, това, което работи, нека се съсредоточим върху това, като перспективите, които имаме, разбира се, са много интересни, но ще говорим за тях след малко. И така, до тук бяхме с V3, тук печелите долари. Единственото, което искам да ви кажа още, е, че имате още един бонус. А бонуса е в момента, в който доходността на вашия слаб приключи, този слаб естествено излиза от употреба от умния договор, той вече не може да работи, защото се е свършил своята работа. Вие получавате като бонус и малка част от GBL токена като бонус. Колко малка? Ще ви кажа веднага. В момента, в който ви сте създали слаб, видяхте, че 20% от вашия слаб отиват и купуват GBL. От тия GBL, които ви сте купили реално със създаването на слапа, 50% след като вашия слаб приключи своята работа, достигне своята доходност, вие ги получавате. Какво обаче на практика се получава? Тия 50%, понеже за да може вашия слаб да достигне доходност, както виждате, плюс 50% в зависимост от сумата, с която работите, плюс 40, плюс 30, плюс 20, плюс 10, той през цялото време под него са създадени други такива, които също са купили монета. И в този случай, когато вашата монета GBL излезе като бонус, може да се окаже, че бонусът е по-голям от печалбата. Защото цената през това време е нараснала. Имайте на предвид, че няма монети. Монетите са 4 милиона и половина, са в умния договор и се разпределят по този начин, като много малка част има за създаване на ликвидност и още такава част има, която е в борсите. И сега, всичко това, разбира се, може да го видите и тук, като влезете на този бутон информация. Там има абсолютно всички договори, те са публични, няма как и да бъдат скрити. Ние работим в децентрализирана следа. Има всички портфейли, абсолютно всичко, което ви интересува е направено прозрачно с цялата информация, която е необходима, за да можете да се извадите необходимите изводи. Още нещо, което трябваше да кажа, казах ви това и с
с рефералното, казах ви и за бонуса с GBL. Сега, единственото, което е хубаво да знаете, е, че когато доларите ви дойдат ето тук, на това място, когато имате клейм, това е вашата доходност. Постоянно идва. Постоянно, когато има създадени слапове, в момента, в който натиснем бутона клейм, те излизат и се прихвърлят към нашия MetaMask. Нека да го направя, защото така или иначе искам да ви го покажа на живо. Имате си, ето ви го бутон, показва ви какъв е процента, с който ще ви вземе като такса за това. Единственото, което трябва да направим, да си направим заявката, активирани са MetaMask, те са свързани, разбира се, платформата с MetaMask, естествено, иначе няма как да се случи. Понякога се случват и такива грешки, което е въпрос на самия, на самия полигон и заради това няма да мога да ви го покажа в момента, малко по-късно, нали, ще го направим и вие сте се изтеглили доларчетата. В момента, в който всичко това приключи, тая операция и вашия MetaMask, вашия VaveSwap вече е прехвърлил процента, с който сте работили, тук ще получите и GBL-четата си. По същия начин можете да ги изтеглите. И третия бутон, който имаме, който също е много интересен, това е бутона Reopen Swap. Reopen Swap, това е да не чакате, защото винаги имате някаква доходност, да не чакате, примерно, да кажем да се натрупа до 150%, ами в момента, в който имате доходност, ако искате да се увеличите капитала, с който работите и съответно това да ви допринесе за създаване на по-голяма доходност, можете да направите Reopen Swap, като в случая той не минава през такса, която има платформата, единствено плащате само таксичката на мрежата на Polygon. Това е. И сега отиваме на другия момент, с който работим. Това е GBL бота. GBL бота е на същия принцип, със същия умен договор. Разликата тук е, че ние работим с GBL като основна валута, нали, която е нашата основна монета, като тук имаме възможност да рециклираме определени монети. Преди малко ви показах монетата People, с която започнахме работа и видяхте как след нашите рециклирания, след нашата работа, как и се е повишила стойността на тая монетка. Така че това е другия вариант. Тук вече работим с GBL и основното, което трябва да знаете е, че когато създадете swap с GBL и посочите монетата, с която работите, вие изгаряте монетата, с която работите. Примерно, дали ще бъде, в момента сме се насочили към People, нали? Но вие създавате този swap, който започва да ви носи доходност за възоснова на това колко още човека след това ще създадат такъв swap, като неговия живот е на 100%. Като това означава, че ако сте дали един GBL, той ще работи и ще ви носи доходност, докато стигне до 2 GBL. Имайте на предвид, тук една единствена подробност има, за да не се раздробява много, е направено и да не утежнява много самия умен договор. Тук може да работите от 1 GBL нагоре, за да можете да създадете слаб. И това е, което исках да ви покажа. Трите начина. Долари в V3, GBL в GBL бота и възможност за печалба в рециклиращата монета. Малко по-късничко, ако искате, ще ви покажа точно как можете да създадете и печалба в рециклиращата монета, защото на самата платформа това нещо не се вижда. Реално погледнато трябва да го направим през борсата и да ви го покажа как става. Това е, което исках да ви разкажа. Разбира се, много е кратко, но нека с по-малко думи да видите, нали, наистина как работим. Имаме много добри резултати. Тук има хора, които могат да ви покажат какво, как и защо. И сега ще дам думата на госпожа Иванова и тя да ви разкаже от нейния опит какво точно е нейното виждане, какво вижда тя, как го вижда и какво правим ние в платформата VaveSwap.
Здравей, Заповядайте. Алекс. А, Мислех, че твоето представяне ще бъде малко по-дълго, докато се подготвям. Аз не знам дали имам права да споделя екран. Трудно да. Окей. Само да си отворя това, което искам да покажа. Една секунда, извиняйте за което. И така, а, преди да започна, искам да кажа, че аз съм във VVSwap преди да споделя екран по-скоро. В VVSwap още от миналата година минахме през различни видове слапове, пробвахме различни, как да кажа, възможности за доходи, за реализация на потенциала, който има нашата група. Но това, което виждаме сега като резултати в VVSwap на Polygon мрежата е, как да кажа, за мен е голямо удоволствие да работя тук. И ще споделя някои изчисления, не изчисления, по-скоро начин по който аз съм сградила личната стратегия за работа, като искам да кажа, че изчисленията, които ще покажа, са чисто така суха теория и всеки възоснова на това може да се изгради собствена стратегия за развитие, да постигне нещата, които се постави за лични цели и а, чакай, че се предизмиха. Както и да е. Нямам. Една дума, Ренка, това са неща, които ти във времето си постигнала сама си стигнала до тях. Това Да, е така една е. твоя стратегия, която ти просто искаш да споделиш с нас. Така ли е? Така е. Нямам права за споделяне обаче все още. Да, Трябва да имаш. вече имам. Да. Добре. И така. Аз миналата седмица, не миналата седмица, а през изминалата седмица, мислейки за това, което всъщност е VVSwap, и желанието да покажа някакви изчисления, на практика стигнах до извода, че това, което правим и това, което имаме в ръцете си, може да се обобщи като една тема и моето представяне ще бъде на следната тема. Как GBL токена, който имаме в ръцете си, може да заработи за нас като мемокоин. Абсолютно изненада за всички. И това е специална изненада и за Алекс. Да. Абсолютно. Мемокоините нашумяха тази година, макар че са стартирали отпреди. Видяхме възход на много токени, генерирайки, как да кажа, многократно повишение на собствените си, т.е. на стартовите цени. Но тук има една малка графика, която просто съм ви показала някои мемокоини в света, които имат голям потенциал, но за всеки един мемокоин стои годишен труд, голям екип от хора, които разработват, т.е. разработили токени, създават голяма общност, има голям екип, т.е. не голям екип, а много а, силни инвеститори, а нашия екип, стартирайки скромно, би могъл да постигне едни много добри, как да кажа, много добри резултати на цената на койна. Като за мемо койна, това, което трябва да се знае, че това са обикновено монети, които стартират, при старта генерират много висок подем на цената, но в последствие нямат нито продължение, падат или по-скоро имат голяма волатилност. И така, продължавам напред. Беше ми много интересно. Тоест, стигнах до този извод за GBL, след като почнах да си правя някакви прости сметки и на практика една секунда само, че къде ми останаха изчисленията. И така. И викам, да, ние в ръцете си всъщност имам един токен, не само инструмент, т.е. инструмента ни е VVSwap.
Но ние се намираме в криптосвета, а в криптосвета основната валутна единица и основното нещо, което притежаваме, това е криптовалутата. И трябва интереса ни не само да генерираме постоянни приходи в GBL, в Swap V3, чакай, да ги обозначаваме точно по имената, но да не изпускате от погледата и другия актив, който имате в ръцете си, а това е GBL. И така. Аз съм стартирала в тази компания, в този проект с $1070 и затова ще ви покажа изчисление с тази сума. За всеки, който стартира с по-малка сума или с по-голяма, естествено, т.е. ще постигне различни резултати, но ще ви покажа просто принципа на начина, по който, как да кажа, по начина, по който аз работя. И така, стартирайки с един слап т.е. създавайки с слапове на стойност $1070, в слапа е заложен, че ние имаме печала от 50% или нашите $1070 след приключване на работите на тези слапове ще бъдат $1600. Така ли? Така е. Междувременно, обаче, когато създаваме слаповете, получаваме допълнителна награда от 20% върху сумата, на която сме създали слапа, и с тях т.е. при създаването на слапа, с 20% от нашия слап, ние купуваме GBL. Тези GBL се връщат при нас под форма, след като работата на слапа приключи. Пак казах, че тук изчисленията са абсолютно сухи, простички, но и без да е включено възможността за допълнителен реинвест, така, само сухи числа. Тези 14, т.е. от тези слапове, общо $214, написала съм едно число, защото повече, т.е. разделям тези $214 като 20% върху сумата на 16, защото повечето от хората, които са тук на линия, са влезли, когато цената, както и аз влязах, може би първият слаб ми беше около $8 GBL, но средно съм сложила някаква по-висока стойност, защото сега GBL е на по-висока стойност. И ако направя пък изчисленията на старата стойност на GBL, тук числата са различни и може би няма да бъдат толкова реалистични. И така, $1070, които ще станат, ще се върнат при нас под формата на $1600. И при приключването на работа ще получим 14 GBL, общо от всички слапове. Тези слапове, тези GBL, знаейки, т.е. отначало не обръща вниманието на GBL, но виждайки покачването на цената, постепенно покачване на цената, не е стремглаво или няма такива някакви супер волативности да се качи на 30, да падне на 5 или нещо такова, знае, че тези GBL са ценни и затова аз съм ги затворила в слаб. 14 GBL в GBL бота се превръщат в 28 GBL. GBL бота работи на друг принцип от VV3, като ние там рециклираме ниско струваща монета, която се връща при нас под формата на монета, която има ликвидност или която има стойност. Тоест, ако само това е било моето участие, аз ще изляза от този слаб, щях да изляза всъщност, от цялата тази моя инвестиция, може да се каже, с $1600 плюс 28 GBL. Само, че, знаейки перспективите, естествено, не спираме до тук. Нали? Трябва да има цикъл. Тоест, влизайки в една система, знаейки потенциала, обещанието, което сме получили от Алекс, много приятно се усмихваш, и ни е казал, че ние ще станем голяма общност и ще достигнем цена на GBL, вау, след малко ще стигнем до него. Така че аз виждам колко много усилия и виждам колко много хора, тук има много хора, които изграждат много големи екипи, поздравления за всички. И така че от тук нататък първата стъпка, която след това се прави, е тези пари трябва да се завъртят поне веднъж. Нали, тоест, не искам да давам съвети в цялото това съобщение, искам да кажа, че това са резултати
Тоест, всеки може да има различни резултати и успехите на всички могат да бъдат дори много по-високи от това, което тези прости изчисления. И така, пускаме един слаб, превъртаме, т.е. нашата стратегия в началото всеки $1, който се изкара от първите слапове, да бъде така наречен реинвест и просто да ги завъртим два пъти. Като междувременно крайната цел е да създадем на практика един постоянен приток на финанси, т.е. на средства, тук в случай са долари, като обръщаме внимание на криптовалутата, в случая GBL. И така, нашите $1600 сме ги завъртяли още веднъж с 50% доходност. Това са вече $2400. Създавайки новите слапове, 20% вече не са $214, ами са 320. Тук ги разделям на 20, защото междувременно, докато излизат слаповете, цената на GBL се е качила и почти е вече достигнала сегашната стойност. Все пак в тази платформа, децентрализиран, как да кажа, проект или както и да го наречем, но това е нашия проект. В случая ние го приемем като наш проект. Виждайки, че нещата се развиват, естествено и ние трябва да се развиваме. И стратегията ни трябва да ни е краткосрочна, а трябва да е дългосрочна, защото целите, които сме си поставили, са дългосрочни. Не искаме един проект, не искаме един мемокоин, който да хвъркне до небесата и просто да се загуби. Искаме, т.е. всички ние имаме желание това да е по-дългосрочен проект, който да постепенно да включва в себе си и други възможности, други видове слапи, други мрежи, игри, както е казал Алекс. Просто трябва да се развиваме. И така, завъртаме ги втори път или всичките първоначално средства ги реинвестираме още веднъж. Новите 20% не заработят още 16 GBL-а. Но тези GBL-и, естествено, както и първите, на практика първите от първите слапове, знаейки, т.е. за да имаме една стратегия, ние трябва да знаем какво ни очаква и какви цели имаме. Аз лично съм ги затворила още веднъж, че тези новите 16 са станали 32 GBL. И така, отиваме нататък и до тук на практика, ето до тук, чакай да върна, тук ми пречи менюто, секунда. До тук имахме едни слапове, т.е. сме генерирали средства, имаме 32 и още 28 GBL и можем и да приключим. Нали? Просто не виждаме бъдеще. Обаче, ако искаме да създадем нов постоянен доход, тези средства, които сме генерирали, т.е. тук са генерирани като приход, трябва да продължим да създадем възможност те да продължат да работят за нас. Аз в случая обаче не пускам на ново $2800, ами просто пак се връщам. Но аз дори не забелязах от начало потенциала, който има GBL-а. Тоест, Алекс казваше, да, ще стане, после по-голям ще би основи приход може да е GBL-а, но някак си не ми обягна или пък той не е достатъчно акцентиран, но както да е. От печалбата $2400, които на практика тези слапове ми генерират един нали, чистата печалба между 1600 и $2400 и $800. Тоест аз мога да продължа да се въртя $1600 под формата на нови слапове и просто да създам един допълнителен приход от $800 на месец. Не на месец, един постоянен приход чист от $800. Обаче, когато ми излязаха първите слапове, това, което направих аз, е с тези разликата между тези слапове, т.е. печалбата, е да си купя GBL, като покупките на моите GBL беше на 17, на 18, на 22, даже мисля, че да, последно мисля, че на $22 купувах.
Та $800, купувайки за тях само GBL, които са 36 GBL, отново затваряме на слаб. Не ги държим в ръцете си. Много е важно. Тоест, ако имаме дългосрочна цел, т.е. цената ако GBL-ите са в нас, обаче знаеме, че цената ще се качва, но тя не се качва за 2 дена, 5 или 10, естествено, че ще мине месец, 2, 3, може би. Защо ми аз да ми стоят в мене 36 GBL, след като за този период мога да ги направя 72? И естествено съм ги затворила на слаб. И така. До тук, една секунда, така. До тук имаме, след като затворих тези $800 в слапове, а оставам да работят $1600, които винаги ще ми носят 50% доходност, т.е. какво имаме в момента? $1600, които работят и налични 162 GBL-а. Вече не са само 14, не са 16, не са 36. Когато обаче купиш тези GBL, тук имаме и 14 GBL, т.е. 28, докато тези слапове излизат, междувременно ще ви генерират и приход, постоянен 28 GBL. Т.е. не реинвестирам 100% на всичко до край, нон-стоп. Само една част. Каквато и стратегия да има всеки за развитие, трябва да работим умно. Тоест не трябва да се превъзбуждаме от резултати, от да кажем, тук станахме милионери, милиардери или не знам какво точно. Работете умно. Хем да имате пари в ръцете, хем да имате актив, междувременно и да няма напрежение във вас, че просто нямате никакъв приход. Но тези 14 GBL, първоначалното, още съвсем в начало, които са ми излезли, ние сме вече станали 28, сме ги затворили още веднъж и вече вижте резултата. 162 GBL. И това може да ви се струва, как да кажа, много преувеличени резултати, но това е на практика истина. Имаме 1600, които не работят ежедневно, т.е. не работят като слапове, и актив, който е 162 GBL. Някой ще каже, да, ама те не са излезли тук с слапове. Ами много правилно. За да станат от 14, 16, защото ние можехме да имаме само 14, само 16 GBL, които за завъртим да станат 28 и 32, които са на практика 60 GBL. Дори само веднъж на слаб да ги имаме. Но с малко мислене и математика и слушане на зумове, примерно, и чуване кой какво прави, нашите 14-30 GBL могат да станат 162. И аз това и съм направила. И така, продължаваме напред. Колко сме постигнали до тук? Имаме слаб, 50% е $800 доходност. Както и да ви вървят слаповете, някой ще каже продължителност на време. Заложете си, винаги го казвам на зумовете, когато аз там взема думата или изкажа мнение, чисто психологически пригответе се, че вашите слаповете, думата излизане е така много приятна, т.е. чисто функционално, когато вашия слаб приключи работа, е много приятно за окото и се натрупат по-големи средства и вау ефект и емоционален, психологически всякакъв. Но нашия поглед и акцент е, че докато върви този слаб, докато той е активен, имаме и ежедневни приходи. И тези ежедневни приходи може да са на едномесечна база, за месец и половина, дори за 2 месеца, но всеки $1600 задължително ще ви донесе 2400, които са чисти $800 приход. Ако това е за един месец, супер! Ако е за месец и половина, пак е супер. Дори за 2 месеца това е много, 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 много добър доход. Но не трябва никога да се забравя, че имаме и допълнителен приход, който са тези 20% върху стойността на нашите слапове, което е под формата на GBL. И ако дори тези не стигат тук заработени, минали през
5 слапа и не знам колко си превъртени GBL, ако не стигат чисто потенциално за дългосрок, производството от тези нови слапове, тези GBL, купени на създадени тези слапове, няма да бъдат създадени в един ден, в различен период от време. Могат да бъдат на $24, които ще бъдат 13 GBL, на $26, които ще са общо 12 GBL, може и да са на $30, това не предстои, които са 11 GBL. Но каквато и да е, когато и да създаде този слаб, той винаги е 20% върху стойността и е винаги на стойност, тук съм написала $300, ама е $320. И това е допълнителен приход. Дори когато ви излезе слаба, приключи работа по-скоро слаба и искате веднага да го продадете, да разкешите един вид, това са допълнителни $320 и общия ви приход вече не е 800, а на практика $1100. Вау ли звучи? Но е факт. Може и вау да звучи, но е факт. И така, това е, което имаме в ръцете си вече. И вижте, стратегията ми не е сложна. Веднъж влизаме, пълен реинвест само веднъж и оттам нататък просто поддържаме тези средства, които искаме, т.е. ако искам $800 приход върху инвестицията си, просто поддържам $1600 под формата на слапове вътре в V3, а останалите средства тегля си ги, харча си ги, каквото искам си ги правя, или ги превръщаме, GBL-ите ги държим за малко по-дълъг период. Стратегията кой кога ще продава и как ще държи GBL-ите е абсолютно лична. Може като ви излязат всичките слапове, веднага да ги продадете, веднага да ги разкешите, веднага тези $300 като GBL може да ги продадете веднага и да ги вкарате вътре в USDT слапа. Тоест, толкова възможности има за стратегии, че то просто лично всеки както го усеща. Ако ви е окей GBL, работете за повече GBL. Ако искате доларов доход, всяко едно GBL, което имате, продайте през Uniswap и го превърнете т.е. може да превърнем в V3 в инструмент за носене на приходи в USDT, което ви е окей за вас, както се чувствате по-добре. Така, това е, което сме постигнали, но на практика не е всичко. Ако погледнем реално, имаме този постоянен доход, имаме ни GBL, които в момента цената е $24 и са на стойност $3888. И тук сега, който има калкулатор, даже и без калкулатор, и когато съм казала, че съм стартирала с $1070, проста сметка. $1100 ми работят. Айде, да не на месечна база, на двумесечна база. Само GBL-ите са на стойност 400% чист доход. Алекс? Да запалим. Обаче, Тая математика е страхотна. Това е нещо, което всеки един от нас трябва да си го направи. И аз заради това винаги съм казвал, моля ви се, погледнете и да не стане така в един момент, че GBL ще ви бъде по-голямата доходност, колкото в долари. ние те слушаме всеки вебинар, Алекс. И затова вярваме, че цената на GBL ще стане $30, което вече отиваме на 500% и то не е, даже няма погледа да ни е върху пасивния доход. Това ми плаща сметките, разходки или каквото си искам. Ето ми го актива. Който както иска може да гледа на актива. Може да е окей, може да не е окей, може да е супер смело, но в криптосвета само тези, които са вярвали, че биткоина ще стане не знам колко си хиляди лева и са държали, не са продавали всичко, в момента имат голям актив. На нас, в нашите ръце, това е $24 постигнат успех, т.е. 300% дори на $10 да го сложим. Това са близо 300% увеличение на стойността на нашата монета в рамките на месец и половина да го вземем, даже да не за месец, на месец и половина.
Ако продължим по същия начин да се развиваме, просто съвсем естествено да видим $30, а защо да не видим и $50? А защо мамка... Сори. А защо след усилени да не видим един стойността на GBL на стойност $100? Можем дори, увеличавайки общността, могат да се постигнат и много по-добри резултати. Ако вземем на предвид, междувременно обаче всеки трябва да знае, ако искате резултати, трябва две неща да са ясни. Първо, във всеки от нас е заложен страх. Да не мислите, че мен не ме е страх, нали, чисто казано. Аз правя някакви неща, обаче естествено, че не знае какъв, т.е. не мога да прогнозирам какво ще се случи след 3, 5, 10 месеца. Резултатите ми, т.е. изчисленията са ми на текущите резултати, на това, което е видимо. Стратегията, която изграждаме е сега. Това, което ви показваме, може би няма да важи след 3 месеца. Може би ще имаме нов проект. Очакваме от Алекс да ни даде възможности, както и Милан, да създадат и други възможности на другите мрежи, но имайки сегашните резултати, може да направим много попечеливши стратегии на другите места. Тоест, това, което в момента се говори, това не трябва да го прилагате след 3 месеца. А ако искате да го приложите, го приложете сега. Ако има въпроси, също може да се отговори. Ако имате критики по това, което съм написала, естествено искам така да ме залеза за въпроси и критика спрямо изчисленията. Но това е, което е постигнато. Аз работя с няколко човека, те имат много добри резултати. Всеки един от тях се изгражда собствена стратегия. Тоест, независимо кой какво ви говори, вие трябва да сте в такъв душевен мир със себе си и да правите това, което е удобно спрямо вас. Нали, лично спрямо вас. Но това, което имаме, е един постоянен доход около $1000, но това показва го с резултат, с вход от $1000, но на практика, ако го погледнем реално, сколкото стартираме в началото като инвестиции, можем с няколко месеца същия да си докараме един постоянен доход на същата сума. Като вече ще се извадим инвестициите, имаме актив, друг актив, в ръцете си GBL е монета, която може да продадете във всеки един момент, независимо на коя от стойността. Вие ще си прецените дали ги продавате на $24, дали на 30, дали на 50. Аз първия GBL, който съм продала, мисля, че беше на $10, просто да пробвам как става и дали има ликвидност и изобщо дали има как вървят продажбите. Не ми трябва актив, който няма ликвидност. Тоест, искам цената да расте, но искам и да имам монета, която мога да продам във всеки един момент, когато пожелая. Това е важно. А за това е нужно, как да кажа, погледът да ни е дългосрочен, да не забравяме едно много важно нещо. Непрекъснато трябва да имаме, дори погледа ви да е само върху GBL-ите, нон-стоп трябва да имате, и това вече е препоръка, и това е вече препоръка, което мога ясно да изразя. Трябва да имаме нон-стоп слапове в слаб V3. Защото само със създаването хем си генерираме постоянен доход, но междувременно само с този слаб пък помагаме цената на GBL да расте. Ако нямам тук слаб, няма как тук да ми достигне цената $100. Тоест и на двете места трябва да сме активни, но е много важно V3 да ни е пълен. Завършвам, Алекс, като кажа следното. Ако цената на GBL достигне $100, дай Боже, имайки на предвид, че тук има комисионни, ако реинвестираме нон-стоп, имате и, т.е. това може да са по-добри резултати. Ето как един актив може да ви е по 20 хикс
което е абсолютен, как да кажа, супер резултат на който и да е било токен в криптосвета. Имаме инструмента, имаме GBL, имаме Алекс, който да ни води зумовете, така че газ напред. Това беше от мен. Надявам се така да ви станало интересно. Как интересно, то направо е овладяващо това нещо, което говориш и ти особено от това, което Алекс, показваш. няма да питаме твоите резултати, сигурно Как са си го още по-добри. направила, страхотно. Сега, Рени, аз ти благодаря. Това беше наистина супер. Супер, което ни показваш. А, моите Спирам резултати, споделянето. разбира се, моите резултати са точно по този начин. По същия начин мисля и аз. Защо? Защото най-важното в тази наша работа е на първо място да се създадем доходност. И тя вече е съвсем реална тая доходност и единственото нещо, от което зависи, това е от нашето участие и участието на общността. И тук вече стигаме до основната наша задача, която е, освен ние да сме участници и да познаваме самата система как работи. Пак ви казах, трите начина, които виждате, перфектни са. Перфектно всичко е направено така, че да е абсолютно справедливо, да няма ощетени или да има някой, който да се опита и да може да направи спекулация и така нататък. Но, за да можем ние да развием този наш инструмент, на нас не трябва активност. Активността се сврежда не само с нашето участие, но и да го показваме на хората, които биха се включили. Защо? Ами защото те ще помагат на себе си на първо място, създавайки си своя доходност във времето, но и ще помагат на цялата общност. И вече оттам нататък са абсолютно всички детайли от това колко ще нарасне цената на GBL. Тук аз винаги съм го казвал и сега пак ще ви го кажа. 100 долара е психологическата граница. Не, че това ще се случи днеска, утре или от други ден, но аз виждам как се разрастваме. Поздравявам абсолютно всички, които сте тук и тези, които ще го чуете това нещо малко по-късно и другите, които още по-късно, защото тук няма значение кой кога е започнал да работи. Едно и също е. Всеки в момента, в който започне, той си почва с неговия си начин на работа. Децентрализирани сме. Няма нищо лошо в това, но когато ние имаме общност, имаме и резултати. И сега, понеже в месеца, в който работим, месец и седмица, как, няма още месец и половина, вече имаме видими резултати. Ето Рени показва и неща, които е направила в този месец и половина, каква стратегия се развила, как работи и така нататък. Има и други хора, които ги правят същите работи. Ние вече сме с една крачка напред пред другите и можем да им покажем. И защо? Когато имаме една идея, идеята не се изпълни с действие, тя си остава само една идея. Но ето, че нашата идея вече започва да придобива смисъл. Това, което е направено като идея, умния договор, начините на работа в Полигон е само първата крачка. Тая първа крачка, ние сега в момента дори не сме я направили, а сме започнали. Просто сме на старта, даден е старта и не сме направили крачката, но още не сме да я довършили. Тоест, ние сме в позиция V0, дето се казва, самото начало. И те първа общности, които ще искат да създават ликвидност на своите си монети или пък да участват тук, за да могат да работят с доларите и с монетите, които в момента ги имаме за рециклиране и влизат, това означава нещо извънредно огромно. Тоест, тук можем да гърмим. Дето казвам аз по някой път на частни разговори, така казвам. Ние тук ще гърмим. Защо? Пак си помислете, ако си отворите статистиката в офиса, ще видите, че в момента са едни 60 и няколко хиляди долара, които в момента са започнали да работят и да създават тая ликвидност. Ами то в криптосвета това е едното нищо, чиста нула според мене, а пък ние вече сме го почнали и имаме резултатите. Знаете, общности, които са с милиони и милиарди ликвидност. Да, ние почваме от начало, естествено, но това, което ни правим във времето, ще доведе до такива огромни обороти.
Защо? Защото криптосвета е изпълнен с възможности. Ние предлагаме възможност, която я няма на пазара. И това е самото начало, пак казвам. Представете си, че не е 60 и няколко хиляди в момента, 63-4, ами е 630 хиляди и след това е 630 милиона. Тогава цените, които виждате в момента, както на GBL, който в момента расте така плавно и след известно време при такива обороти, пък ще бъде съвсем друго качването на цената и съвсем друга ще бъде самата цена. Същото ще бъде и с рециклиращите монети, защото когато една общност започне да рециклира не с примерно създадени 50, 100 или 250 или 300 GBL бота, и имаме покачване с 200%, ами ако са създадени 500 хиляди, значи, не искам да съм, по принцип аз съм човек, който като гледа нещата в тая посока, вижда първо хубавите страни на всичко, което се вижда и какво би могло да се постигне, след което вече в процес на работа може да се случи да има и такива някакви отрицателни неща, но когато имаш цялата идея създадена и всичко ти върви в положителна посока, всичко, което е като отрицателно, то вече е един проблем, който винаги може да се изчисти. Тоест проблемите са точно заради той да се решават. Нали? Имало е проблеми, ви видяхте в самото начало, още като почнахме, имаше малко забивания на умния договор. Абсолютно всичко програмистите в момента, в който се получат проблеми, съсяда и са прави. Така че перспективите в тая насока са огромни. Няма да ви досаждам повече, ще ви кажа още само едно нещо, което е също много важно. Тия умни договори в момента са имплементирани в още две мрежи, в Optimus и в Arbitrum. Не дейте бърза там, все още нямаме общности, които да работят. Те първа ще ги развивате там. Ако се появят такива общности, хората, които са в българската структура, ще бъдат първите, които ще научат, за да могат да влязат в самото начало и да са бързо да им се превъртят парите. Това е едното. И второто, последно, което ще ви кажа, за да не ви досаждам повече, но все пак нека да видите какви са перспективите, които ни очакват в следващите месеци и години. Следващото, което е в момента, тия умни договори се разработват и ще бъдат имплементирани в Binance Smart Chain, където вече имаме участие преди започнем да работим в Polygon и там имаме една задръжка заради точно такива недомислици, които сме правили, докато направим вече всичко както трябва да бъде. Там всичко ще бъде имплементирано, като имайте на предвид, че там ще се рециклира GBL, което означава, че цените, които започват без под една стотинка в момента, ще нараснат изключително бързо процентно. Не говоря тук за 10, 20, 30, 50%, ами доста повече. Това е, което исках да ви кажа с перспективите. Още един път, Рени, благодарете. Това, което ни показа, наистина беше една такава стратегия, която изключително много ми хареса. Нека всеки, който иска да погледне, да си помисли дали може да направи. И не е важно числата. Това, което е важно, е процентите. Моля, не се вторачвайте в сумите като суми, защото не всеки има възможности да прави по-големи инвестиции или каквото ще да било в по-големи количества. Не, процента е важен. Когато ви работите с процент, вече виждате своето си. Виждате си доходността, която може да създадете, виждате си чистите печалби. Абсолютно всичко, което пък правите, то е в момента си върви. Можете да купувате, да продавате, да правите каквото си искате. Така че благодаря ви за вниманието. От сега нататък просто имате думата, микрофоните са ваши, заповядайте, питайте каквото ви интересува, всякакъв вид технически неща ще ви бъдат обяснени.